Днес ще играем с двама от моите приятели и тук ще играем на Battle Royale. Battle Royale, да, нормален Battle Royale, че така да са ги настроили нещо друго. И цикаме Ready, те други. Да се пребравят. Един е... Аз се казвам Вики. Да, другия е Вики. Аз се казвам Гъса Николко, въпреки че съм момче. Да, това е друг въпрос. И ще играем Battle Royale. Обаче е такова ми името в Fortnite, иначе ми е другото име в реален живот. Не знам кой го е кръщил така, ама... Ако искате, може да лайкнете и да се абонирате. Ама само ако искате. Ама само. Ако искате, няма проблеми. Няма проблеми. Той има 11 абоната. Това е друг въпрос. Не, 12 са. 12. Един мой приятел, един ютубър има 1000 абоната. Да, това, което го знам, той го знам. Абонирайте се, защото неговия канал е под разпадък. Павеле! Много благодаря за всичко, ще ми знаеш човеко. Павеле! Това се не види. Не. Аз вероятно, къде сте момчето? Жененца. Къде сте долу? Павеле! Да. Хора, абонирайте се и ползвайте сак, който го няма в айтем шопа. Най-умният сак на света. Къде падаме? Не там, не там! Така ли падам? Не е тъпата локация на света. Да, дай да падем Fox и Floodit. Не! Що? Бате, записвам, какво да направя? Павеле, записваш бе? Не! Що? Абе, записвам, вие тъпи ли сте? Имам най-умните приятели на света. Това ако го качиш в YouTube, направо ще изтрия канала. Ще го кача, да? Как да го кача? Искам да стане известен. О, да. С нас. Да, как без вас, бе? Разбира се. Ако си без нас, изобщо нямаш да имаш YouTube канал. Лайкни собствен моето видео, браво. Браво, Данчо, че ще ме направиш известен. Какво? Брато, бях от Холдевич. Ди каснахте там, бе! Аз падам така, аз не ми е казвам. Павеле, идвай бързо! Аз тръгнах, бе! Данчо, не идвай! Идвай! Засрами се, Данчо, не умрял, ти си умрял. Засрами се. Идвай, бе! Абе, идвай, бе! Не дойде. Аре, бе, Павеле, от 40 бе! Да треят. Си умрят, години. Павеле, идвай, бе! Абе, сега ще дойдем камък да отнеми. Не, брат, аз умрях! Те хората 15 години не могат да дойдат. Кой го казва? Ох, моля! Сега тия метка ме рибулва, не сега ще го купя, бе! Имам 500 хиляди кола, бе! Ти си земята, така не съм. Чопа, фактори, отиваме да вземем грозния самолет. Хеликоптер. На самолета, бе. Аре, качвай се, бе. Ето го, бе. Да, скачай.
Sami. Стигна първи. Те ще ме ребутат най-накрая. Имаш късметите. Как пък добре. Чакайте да взема лут, бе, изчакайте ме, Данчо е прав, няма да чака. Аре, качете се, вид. къде ще се качвам, бе, нямам лут, ти тупиц. Да. Знам. Аз ще е най-добрия такова. Пилот. Това е NPC. О, Данчо каза, че е много зле. Те си е така да е. Падаме. О, легендарен чест. Айде, пътикте. Вау. Айде, елате тук. Бате, Данчо сега ще се Нямам събира. оръжие. Дете и аз един път получих митик. Аз съм платно. Аре, идвай, бе! Аз за какво го чакам тук, бе? Абе, чай се намеря помпа, Не ти е нужна помпа. На тебе нужна ли те? Аз нямам помпа. Бро. Аре, идвай, бе! Аре, идвай, бе! О, този е вече! Чакай, бе! Но, аз ще имам при него да вземам от тук хеликоптера. Ей, Йордане, какво правиш? Идвам! Аре, чакаме те пред портата. Ето, идвам. Ами ще бъде, иначе ще ги закрътваме и да не казвам. Охо, Данче е доса. Ей, там има помпа на бензиностанцията. Ей, там, където бяхте, отидете да я взема. О, там е човек! Ей, там, виждате ли го в колата, стреляйте го! Да. Чу! Павеле, пази се, бе, аз целя хеликоптера, бе. Къде е този? Ето! Ей, така, Павеле, ей, така, карай! 19:38 57. Нямам патрони за яр! Данчо, къде са? Данчо! Брат, коста, маняк! Нямам патрони! What the fuck? Не умрях, брат, аз ще се гръмна! Не, брат, аз съм най-слабия човек на света. Той Павел е на 57, брат. Бе, те са не тъпата мишка на света. И тая като мишка. Къде успя да избягаш пък ти, бе? Магия. Ма, брат, аз ви казах, нямам помпа, как да се бия? Аз нямам помпа. То с Павел тъпне му хора, аз му как да отидем да си взема една помпа, той човека ги атакува. Там са! Оф, маре, носно. Дали? То Павел е зле. Аз ли? Аз ти съм да ми кажа. О, в този сега ще умре на 57 кръга, брат. Павеле, какво правиш, бе? Мале. Тук къде хора? Гледай го, той човека къде отиде. Ами там са. Ами такс. Данчо умря. Мале. Мале, мила, аз съм най-великият чек на света. Това ще го чупя, че ми стряга. Не, ти си най-слабия човек на света.
кой ви спаси? Кой съм ми точка и ви спаси? Аз ти казах, да отида да си взема синя помпа и той човека почва да ги гони. Аз нямам нищо. Как да стане? Аз тя купих, бе. И сега ако пак те накараш да атакуваме някой без никакви оръжия, направиш телепорт. Човека, ние сме с сиви пистолетчета и накара да убиваме хора. Как да стане? Как сте с сиви пистолетчета? А Данчо беше с SMG. Като нямате хубаво. Да, аз нямах никакъв лут, ти какво искаш? Чайте, че това нещо излезе. Сега настай на лут и на спокойствие. Дайте се, способни казвам. Значи отварям, че сте шотгън, има някакъв тъп шотгън. Дай ми помпа, аз нямам нищо. Не е мой проблем. Не точно твое. Защо, бе? Аз се спасих. Да, добре. Ако не бях ви аз ребутнал, кой ще да ребутна? Ти щеш да умреш. Нямаш, аз убих двама. Вау, аз съм убил много. Браво. Където стъпя чест, бе? Нула си убил, да знаеш, защото той е за всички. Данчо да знае кой е Fortnite. Аз малко по-тарел чупя. Тук има 3 роли по лифта за всеки. Идеално. Нали? Чай да изяме един нудел. Ети минита, някой иска ли минита? Данчо, ела ми за мини. Данчо, ела за мини. Абе, аз тази игра ще намеря ли някога помпа, бе? То тази игра няма помп. Мини, Данчо, ева, вземи си минито на 0 шилци. О, сине MK7. MK7 е много добро оръжие. Айде да бягаме, че злата идва. Намерих си помпа, yes! Айде да бягаме. Хора, аз бягам. Браво. Аз тук ще взема нищо. Айде, вече имам помпа, имам SMG, имам всичко. Аз си слевали гранч. Снайпер? По-бърз съм от него. О, мале хора, тук колко лут има. Има и човек. Тук има и най-добрия лут в хората на всички времена. Следвам да ти помогна. Стрелят ма някакви ботляци. Откъде има стреля, да? Един има стреля! Някакъв бот. Боте! Набих му 1 милион. Как ще Ти си бе, бот сега. Брат, аз пак умрях. Най-добрия си. Ти пак се още по-добър. Да. Данчо, ела ма тикни, бе! Ела бе, Данчо! Не, брат, аз нямам думи. И аз. Тихо. То се Павел като ме направиш ще изстреля играта. Тихо е. Тихо е! Искам се махна, ти ще ви взема картата, обещавам. Добре. Абе, не бе, не бе! Те са Абе, махна. какво правиш, же, човек? Има някой храста. Сигурен съм. Няма. И двамата ли видиш картата? Отивай натам, бързо, че те ако те видят заминаваш. Знам. Браво, бе, то добре, че избяга, маймуняка. То за кой път да ребутва, бе? Втори. Трети. Мен за трети. Във втори че. Не бе, нали умрях от фол демидж, след това пак умрях и след това пак. Да. 3 пъти, брат, аз ще поставя световен рекорд.
Сега И сега да остай да се лутнем. И тук Трябва да съм лутнем. снайпер. Сега, остай лута тук, моля се. Остай лута. Данчо, остай малко лут. Не кради всичко. О! Синя помпа, поза мене. Аз имам юа. Ево. Някой има ли патрони за асалт райфъл? Аз имам... Павеле, имаш ли? Имам 340. Той чика 340. Айде да бягам. С някакви неща, Данчо, моля те. Айде да бягам. Павеле, имаш патрони за помпа, че имам 8. 91. Дай ми. Thanks. Данчо, имаш си ли някакъв луд, бе. Павеле, имаш патрони за SMG. Да. Дай му 500. Какво? Брат, то са всичките патрони на света. Вижте. Павчо, внимава, Данчо, не дай да ходиш там. Не дай. Да, вижте. Данчо, не, Ще умреш, бе. Къде са? Ей, там! Със снайпер! 84-1! Мисля, че е кракнал. Къде са, бе? Ей, там на бункера! А, да, трябва да ги убием. Къде са Един ти ми наби скемпери, бе? Данчо, внимава, имат снайпер. Имат ли снайпер, Павеле? Да. Чакай, Данчо, ела. Данчо, ела. Ела. Качи са тук. Чакай. Аз нямам SMG. Ето са ми тъмата, че те са добре. Къде ще ходим без зоната е зад нас? Идвайте насам. Откъде да разбрате са Идвайте добре? насам, бе, вие тъпли сте, бе. Ще ни убият тотално. Така е. Аз съм в зона, Данчо не. И аз съм в Данчо зона. бяга просто. И аз съм в зона. Така че съм Павеле, ние сме умните хора, ние сме на ръба на зоната. Аз качвам горе. И аз. Че къде отида там, бе? Павеле, аз те и тук ще сте. Те с май ще ме убият, това е такова чувство. О, зоната се дава назад! Зоната се дава назад, бе. Може да се вземем си плайна. О, не, Като идват зоната хора. отих на там, искам да се вземем зиплайна веднага. Брат ми, някой има да спами с минигън, не също го. Е, тука. Дай ми бандажки, моля те. Някакъв ма да спами. О, не, хеликоптера има. Павеле, скри се, тук има хеликоптер. О, Павеле, ние май умряхме. Аз умрях. Слезем ли долу сме, дет? Ага. Поснимал е. Павеле, виж. Браво. Сега мога да гледам. Взем зиплайна. Дайте ми картата. Данчо е сега. Абе, що сме в зоната, бе, тъпна си? Чакай. Не, брат. Колата, стой. Качвай се. Стой. Дай да стоим тук и да кемпим. Е така. Дай в зона сам да влезем. Аз влизам в зона. Е, отка. В зона сме. Ела на зоната. Ела на зоната. Ето. Данчо е сега. В Не зона можем. сме. Данчо, трябва да играем тактично. Не можем така да се хвърляме. Да, все едно играем на турнир за пари. Да. Може да ти вземем карта сега. Ти си далече. Да. Ако ти я вземем, ще умрем, това е сигурно. Да. Малко стори, Да, да. бе, поснима тук, бе. Ела така. Къде ще ходим сега? Я виж картата. Опа. О, не! О, аз съм мъртъв. Кемпят, Павеле, май умряхме. Стой жив, хората, Павеле!
5 минути. Има снайпер! О, не. Умрях. Не, аз нямам Къде си, снайпер. Павеле? Аз съм тук, влизам в зона. Идва! Кой ли? Кой? Един! Един ли? Майка ти, как спави, мале! Да, брат, мен ма бият 1000 човека, как да стане? Айде! Павеле, май сме дети цякали. О, не. Павеле! Бягай! Ако можеш, ти можеш. О, не. Бягай! Да, аз какво да направя, аз не можех. Ама това беше много добра игра. Аз не бях кой имал. Мика от Някакъв Темон. циганен. Да, Това беше добра игра. Добре. И това беше от нашето видео. Абонирайте се, лайкнете. Не, още малко. Да, лайкнете, абонирайте се и чао. Това беше Пенчо 234.